На 18 август Васил Стефанов седнал да вечеря с приятели в ново заведение в Кючук, Париж, и когато си поръчал сач с месо, твърди, че са му донесли гранясала храна. Компанията отказва да я плати и я връща в кухнята. От заведението обаче включват и сача в сметката. Шефката дойде след което и ми каза, че няма как, нали, това нещо да не се плати, след като ми е в сметката. Аз казвам то нещо, аз ходи го дам тебе, ти моля да го идеш. След като тя ми каза, господин, мен това нещо не ме интересува, защото се го поръчали, ще се го платите. Избухва скандал и управителят на заведението се обажда на полицията и СОТа, които принуждават компанията да плати за гранясалия сач. След случилото се, Васил Стефанов заяви, че са го загубили като клиент. Да не отсядат в това заведение, да се намерят други къде да се отседнат. Има толкова много заведения. Версията на управителят на заведението Мария Поштова се различава драстично от тази на клиента. Според нея компанията е била в заведението повече от 10 часа, били са пияни и са отказали да платят цялата сметка, а не само поръчката, която твърдят, че е развалена. Точно за това се е наложило да се извика СОТ и полиция.